и почти никакъв Шенген. Са поели ангажимент, да, по Дъблинското споразумение, но вижте за какво. България наистина ще се превърне в център на престъпници и стоят много открити въпроси. Къде са тези хора? Те са в България, но къде са? Защото по всички законови и нормативни изисквания те трябва да са в затвор, след като Германия твърди, че са осъдени с влезли в сила присъди. А вероятно се разхождат някъде свободно между нас по българските улици. Никой не даде смислен отговор. Денков отрича и отново твърди, че всяваме страхове, но ето ви официален документ и то отвън. Не си го измисляме ние, не го пишем ние. Борисов да не се прави постоянно на нито Лукел, нито Мирисал. Външно министерство е на ГЕРБ. Той е председател на външната комисия. Имаме и към него въпроси. Как така председателя на външната комисия и външния министър не знаят за такова нещо? Кой го е допуснал, защо го е допуснал? Сега играе тук възмутен. Как може такова нещо да идват престъпници? Аз съм сигурна, че той знае. Но са разчитали на това тази истина да не се разкрие. Разберете, че това, което се случва, е изключително опасно. Защото това вероятно е началото. Нещата тръгнаха от Австрия, ето и Германия се присъединява към връщане на мигранти. И то какви? Те няма да ни върнат лекари и инженери, както се твърди, че ще помогнат на трудовия пазар. Връщат ни убийци, изнасилвачи, перачи на пари и извършили грабежи. Това нещо трябва да се спре. А как си обяснявате? Защо ни връщате? Кой се е договорил? Кой е разрешил? Това питахме и ние днес от трибуната и никакъв смислен отговор. Нито от Габриел, нито от Денков. Никакъв. Вие видяхте ала-бала, някакви общи приказки, ние сме по Дъблинското споразумение, ние ще преговаряме и нищо конкретно. Факт е, че кацат тези самолети в пълна мистерия и тайна. Вие не знаете кога пристигат, нали? Крият се от таблата на летището, свалят ги зад някакви паравани тези хора. Искаме истината просто. И искаме това да се спре. България не може да бъде гето на престъпници и убийци от Афганистан и Сирия. И перачи на пари. От какво са прани тези пари? Ами ако са от терористична дейност, ако са някакви ислямски движения и така нататък, за какво са тези присъди? Погубват държавата с всеки изминал ден. Затова ви казваме и един ден да останат още е вреда след вреда и щета след щета. Госпожо Нинова, БСП беше сред първите, които поискахте оставката на бившия главен прокурор. Според вас има ли причина да се поиска оставката на сегашния предвид скандалите в последните месеци, случаите с ПП Еврото и така нататък? Господин Сарафов да се оттегли до приключване на разследването, което се води. Други въпроси. На кое разследване? Това, което започнаха проверките по 8-те чучета. То друго мисля, че не е започнало още. Имате ли информация за тези мигранти, дали са осъждани в Германия, откъдето казвате, че ни ги изпращат, или в страните им по произхода? Афганистан и Сирия? Да. В официалния документ, който имаме, пише само това, което ви прочетох. Осъждане за убийство, непредумишлено убийство, тежка телесна повреда, сексуални престъпления, утежняващи грабежи и пране на пари. И има и продължение, благодарят от Баварската държавна служба на всички, които са съдействали, те да бъдат репатрирани в България. И забележете какво е заглавието. Сигурна съм, че ще го видите и на сайта им. Успешно депортиране на престъпници в България. Това така пише отгоре. Ето, раздадохте ли документа, колеги? Още ли не? Ето ви го, който немски знае. Успешно репатриране на престъпници в България е заглавието на този документ. Разбира се, хората сигурно си решават вътрешни проблеми там, публикувайки такава информация. Слушам. Министерството на вътрешните работи няма ли това има отговорност да се почне разследване за тези хора, ако те са на свобода в момента? Следващата ни стъпка, след като премиер, външния министър и председател на външната комисия Борисов не искат да отговарят на въпроси, ще бъде към МВР. Къде са? Към агенцията за бежанците. Поименно кои са? Къде са настанени? Ами представете си, че са в лагер от отворен тип. Те се разхождат спокойно някъде между нас. И ние нито ги знаем кой е, нито къде е. Госпожо Нинова, от агенция ПИК алармирахме, че идват няколко самолета с бежанци на летище София. Вие знаехте ли за това нещо? Защо се случва с специален режим с самолетите? Кога го разбрахте? Разбрахме го в момента, в който излезе информацията, че и то от Германия, не от България, че са договорени срещу въздушен и воден Шенген връщането на мигранти, които са минали за първ път българската граница. Тогава го разбрахме какво започва. Още тогава те отричаха. Всички управляващи казаха, БСП лъже, всява страхове и така нататък. И
Оказа се истина. Те лъгаха през цялото време и сега ви лъжат. Нямало такова нещо, казва премиера, чух преди малко пред вас. Ами това са документи официални и то от Германия и от Австрия. Как можеш да отричаш нещо, което е черно на бяло и съществува официално? Да дават отговори. Или най-вече да си ходят. Друг изход от тези хора няма. А вашите симпатизанти как ще реагират на това нещо? Биха ли излезли на протест, нещо? Не сме за сега организирали такива неща. Това нещо от вчера го работим. Проверяваме. Нека първо да има информация до хората. И наистина ги призовавам. Не се примирявайте. Не стойте апатични или безучастни към това, което тези хора причиняват на България. Имам предвид управляващи. Извинявай, че върна на Сарафов. Мисля, че разследване за 8-те жужета вече няма. Не е ли прекратено това разследване? Добре, думата разследване сигурно не е. Той точно започна проверка по този случай. А такива споразумения предполагат получаване на някакви облаги. Какви могат да бъдат те според вас? Нямаме никаква представа. Получихме само шамари. Хем никакъв Шенген, хем унижение за България, че сме втора ръка държава, че сме някакви второстепенни хора, защото сме изпълнили всичко за Шенген и защото България заслужава да е в Шенген. Хем шамарчене ни приеха, хем всичките престъпници от Европа да се връщат тук и да ходят свободно по улиците между българските граждани, не дай Боже нещо да направят и да се случи. Просто е недопустимо. Нямаме представа. Но е предателство към българския национален интерес.